Добро утро! Добро утро! Добро утро! Добро утро! Хванете ме за песента и нека поемем в този ден. Колко приятно птиченце пее и благодатно слънцето греб, росни ливадите, свежи поляните, играем ни и пем на ранина, росни ливадите, свежи поляните, играем ни и пем на ранина. Животът е красив и изобилен. Да, точно така. Няма да продължавам по-нататък, да не се излагам повече с тези песни. На 67 години Тартофел тръгнал да пее песни. Ма той се излага, той. Той излага и мене. Да се чудиш тук да влезе в парка, където птиченцата пеят, и да пее песни, и да казва на хората: хванете ме за песента, а не за ръката, а не за косата. И да се хваща за билките тука на стари години. Погледнете бял равнец, след малко ще наберем бял равнец и ще се изравним. Животът е красив и изобилен. Толкова интересен. Ето, дори гъбки. Това са челединки. Челединки, малка челят. Ето вижте. Челединки. Челят мъничка. Някой откъснал тази челединка. Но това не пречи на птиченцето да пее. Ето, чуйте го. Ето, това е певец. А не като той е Тартофел, дето тук се тренира. Ето сега ще го послушаме малко. Айде пейте. Скри се. Сигурно това куче го изгони. Обаче ние ще намерим друг певец. Всяка сутрин откъсвам по няколко такива лайки и ги слагам на балкона да се изсушат. Като се изсушат, опа! Опа! Вижте какво е радост. И кой се радва? Само ние ходиме сериозни. Вчера набрах от цветовете на тази роза и ги сложих в къщи да се сушат. Не може да си представите какво ухание
вкъщи само като отвориш вратата и ухани на роза, на природа. На пиленце, което пее. Росни ливади на свежи поляни, на витоша, на слънцето. Колко приятно птиченце пее и благодатно слънцето грее. Така започва поредния ден. Ден, благословен. Пълен с усмивка, с благост. Бог е природата. Природата е Бога. Аз не влагам такъв смисъл в Бога, като тези дето ходят църкви. Не, тяхното не е Бог. Не ти, Боже, който си в небесата, а ти, Боже, който си нам в сърцата, казал е поетът. Нам в сърцата. Ето природата е днес и не само днес ми е в сърцето. Колко богато природно сърце имам. И мирише ухая на липа. Защото липата ухае в сърцето ми, в сърцето ни. И витоша, дето ви води вчера, зеленине е в сърцето ми, какво сърце е. Нека вдишаме дълбоко. Уханието на липата. А тук някаква гърга си е загубила част от инвентара. Интересно. Инвентар на гърга. Перо на гърга. Гаргантюел и Пантагрюя. Някой гаргантюел си е загубил перото тук. И Пантагрюя. Те пък кои беха някакви Гаргантюя и Пантагрюел. Ме как могат да ги измислят те имена, бе? Ме някой с много смешно въображение може да измисли такава Гаргантюя и Пантагрюел. Направо да ти стане хубаво. В комбинация с тази липа, която вече е ушмулена, много хора браха от нея липа. Това число и аз. И тук разни останки от липа. Винаги, когато имаш плод, идва някой и почва да ти друса дървото и не знам дали знаете думата плод. И думата оплодявам. Плод. Нема. Да се замислим повече, защото плодовете са половите органи на растенията.
Ето сега. Плод. Плодник. Плодник. Колко пъти казвам, че думата ник означава на арабски и на санскритски сексуален акт. Оттам пройде думата предник, накрайник, задник, началник. Ето го плодник. Ето, виждате ли? Ето това се казва плодник. Празник. Се оплождане. Покойник, който вече не може да се опложда. Когато видите цвете с 5 листенца, да знаете, че то е свързано с действа разхлабително. Разхлабително. А тук това нещо и то е очистително. А тук това е с 4 листенца. Значи не действа разхлабително. Плодник. Началник. Цял ден ти се прави на началник и те опложда с разни заповеди и началничества. Ето го началника там седнал на небето, слънцето и слънчогледите са подлизурковци. Цял ден зяпат в началника. Слънчоглед. Гледа слънцето и няма ли си друга работа, той е слънчоглед. Натегач. Ходи да гледа слънцето. Е, гати, слънчогледа. Животът е красив, преизобилен. А ние ходиме като обрани евреи. Тъжен е обрани евреи. Тъжен е и не му се излиза рано, защото е обран и той си мисли това кой го обрал, защо го обрал. Еврей. Чуйте. Нека вдишаме през ушите песента на пилето. Това е мъртва коприва. Тази коприва не жарка. Тя също е билка. Билка. Какво ги кадри този певец? Трябва да му изнесе на лекция по пеене. Но това ще стане в друг живот. Не сега. Когато се научи да пея. Добре. А не да се излагам.
Отпуснете се. Огледайте се колко е красиво наоколо. Колко приятно ухае сред природата. Пребивавайте по-често сред природата. Тя е нашата истинска майка. А нашия истински баща е Слънцето. Без Слънце за къде сме? Всичко това, което виждате, е Слънце. Ако няма Слънце, няма да има нищо. И нас няма да ни има. И билките няма да ги има. И тези детелини няма да ги има. И това пиленце няма да пее. Всичко ще бъде тъмно и студено. Но не, защото Слънцето грее, защото птицето пее и нас ни става приятно и красиво. Защото е красиво и приятно. Животът е красив и изобилен, че Бог над нас е всемилостив. Не, не ви говоря за онзи Бог в църквите. Не, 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 то е обида. То е обида за тази природа. Бог е природата. А тя е всемилостива. И Слънцето грее. И птичето пее. Слънце, радост, радвам се. Радетел на радостта. Приятен ден, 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 ден благословен, светъл ден.